Спинка ли, бе? Ти си се опитал да скриеш тиганчето от мама ли, бе, красавецо? Нали знаеш, че си глупавичък и няма как да ти се размине без една стабилна тупалка между зъбите? Мали, имаш късмет, че спиш, ти си нямаш представа какъв късмет имаш, че спиш! Класната ми каза всичко. Разбираш ли, класната ми каза всичко. От до какво... Спокойно. Спинка и спокойно. Утре е ден. Обаче може и за тебе да няма утре. Нямам търпение да се събудиш утре сутринта и да си поговориме с тебе насаме като майка и като син, разбираш ли? Всичко ще бъде наред, нали? Така всичко ще бъде наред. Спокойно. Спинквай, бе! Спинкай, бе! Все едно ти плащаш сметките. Олигофрен малък.